И така, това ден продължава, уважаеми зрители. А, само искам да припомня нещо, което заяви Борисов преди минутите, като ще е на масата тук сега през следващите минути в разговора ни. Абсолютно съвпадение казва Борисов е искането на Главчев, Митов, Дългови. Външното министерство. Борисов даде своето обяснение за това, че а, се появи тази искана рукада от Главчев, часове след като самия Борисов отправи свои критики към Стефан Димитров, който първоначално а, така зае поста външен министър. Малко по-късно дойде искане за друга рукада. Това се случи през миналия ден на земеделският министр Кирил Вътев. А, и сега на хоте президента, който обаче трябва да подпише указ, за да направи тези на практика рукади реалистични а, в в служебния кабинет Там дойде и въпроса: какво пише в Конституцията? И ако Румен Радев като президент откаже да подпише такъв указ, какво става? Има ли някакъв срок между другото? Говори се за някакъв разумен срок. А, различните тълкувания има. Затова поканихме Орлин Колев, който е преподавател по конституционно право, доктор по конститу... конституционно право. Здравейте, господин Здравейте, Колев, радвам, здравей. се да ви видя. Ами, Чистът давайте е да подредим картината, няма да ви вкарвам в политическия разговор, защото. Както цитирах и Борисов за с неговото обяснение, той идва след а, сериозни критики по отношение на това съвпадение, а, буквално в часове, критиката на Борисов и последовата смяна на външния министр, желанието за смяна на външния министр. А, и всички опоненти, изобщо някои от политическите наблюдатели също, виждат в това влияние, партийно влияние в служебния кабинет, който би следвал да, да не е партиен, да не е на никоя партия, да няма такива Влияния, но пък Певски каза също, че пълният контрол над служебното правителство е на парламента. И тук някъде пак трябва да подредим картината. Какво пише в Конституцията, кой има влияние над служебния кабинет? Какъв трябва да бъде служебния кабинет? Трябва ли да има от някъде влияние? Сега, след поправките. На този въпрос можех да ви отговоря преди. Сега, сега... След, след тези поправки, е си трудно. Лутаме се общо заето всички. Къде, къде точно се позиционира нали, отговорността на служебния кабинет. И в този смисъл, след като парламента, на комуто му приляга, между другото, да поеме отговорността, няма как да търсим отговорност от президента при текста на Алинея 5 на член 99, то тогава някакси съвсем естествено тъжестта може би следва да падне на, на, на парламента. Но разписано по смисъла на Линея 5 на член 99 от Конституцията, служебното правителство някак си остава а, и, и, да, то може а, в определен смисъл да, да отговаря на въпроси на, а, на парламента, а, но то си остава самостоятелно. И ако ви върна крачка назад в а, а, така а, изходната по положение за тези промени в Конституцията... Един от основните въпроси беше а, свързан с неотговорността на главния прокурор. И тогава нали това беше така претекста за, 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 за така съдебната реформа плюс конституционната реформа. А в този смисъл а, ето тук служебното правителство някак си се доближава до този конструкт. А, до, тази, а, до тази може би нежелана... Нежелана конструкция, но не отговаря пред някакси, пред когото и да било. Сега има ли някъде разписано в конституцията, че на практика служебния кабинет е под влиянието на парламента? Да го обобщим това нещо? Не, няма такъв изричен текст, а и самото образуване на служебното правителство не предполага, че то следва да бъде. Подчинено или а, подвластно на парламента. Но с оглед на това, че може да бъде осъществяван в известна степен, казвам в известна степен парламентарен контрол, контрол. не в пълния смисъл, не пълния смисъл да. на, а, на парламентарния контрол, т.е. Народното събрание може да се информира за, за дейността на служебното правителство и в последствие, чрез актовете си, решения или закони, може да коригира дейността на правителството. Можем да приемем, че служебното правителство, а, то като, като всеки един субект в България е под властта на закона, следва да изпълнява закона, принципа на правовата държава. И в този смисъл, индиректно, индиректно парламента може да насочва дейността на правителството, стига обаче да ни в функциите на изпълнителната власт. Сега, това в разрез ли е с това, което чуваме, и вие ще кажете като конституционалист, дали е така, че служебният кабинет трябва да организира честни и прозрачни избори, в този смисъл да бъде а, надпартиен кабинет, т.е. да няма влияние от партиите. Какво пише в нашата конституция, в нашия основен закон, за това служебният кабинет ли е този орган временен, който ще организира честните и прозрачни избори. Защото ако е така, вече влиянието на парламента е проблем, може би. Така. А, идеята за честните и прозрачни избори трябва да бъде флагман на, на всяка една дейност. Без значение кой организира тези избори. Те трябва да бъдат прозрачни, те трябва да бъдат демократични. Иде... А, смисъла на... Т.е. характера на служебното правителство, дали е партийно или не, трябваше да си го зададем преди приемането на промените в Конституцията. От сега на сетна не можем да говорим за абсолютно безпристрастно служебно правителство и това трябва да ни е вече ясно. Не бива да сравняваме с по-доброто минало. Може би е било по-добро, но сега сме в настоящето. Ние сме още взето като в, ма, случай в Пирогов. Нали? Идва, идва, идва пациента, нямаме вакцина, нямаме а, лечение срещу болестта, но трябва да интервенираме по някакъв начин. И в този смисъл, при сегашната конституционна уредба следва да се справим с с ситуацията. И не зная, аз от гледна точка на така юриста, може би следва да прекратим с това да си задаваме въпроса дали трябва да бъде надпартийно служебното правителство или, или партийно правителство. То е ясно, че има своя политически оттенък и характер. Въпросът е да се фокусираме върху дейността на служебното правителство и да организираме процеса така, че да доведе именно до, до честните и позрачни избори. Добре, и вече да стигнем до, до момента, в който всъщност сега президентът е на ход и той трябва да подпише указ, за да се реализират на практика тези две рукади след само едва седмица а, работа на служебния кабинет. Говорим за външния министър и за министра на земеделието. Да се направи тази смяна. А, може ли президента да не подпише оксама изобщо? Освен а, краткия срок от една седмица, а, а, прави впечатление, че и двете поискани рукади не са направени наведнъж, а са направени така една след друга. Да. Което буди отново въпроси за каква е комуникацията в служебното правителство. Така, оставаме тази, този въпрос на страна. И да се върна на първоначално поставения от вас въпрос за срока. Не само, че няма срок, а и няма задължение за президента да издаде указ за промяна в служебния кабинет. Тоест, на практика може да не издаде указ. Защото двете задължения по смисъла на Алинея 5 на член 99 от Конституцията, за президента са да а, назначи служебно правителство и да издаде указ за нови но... парламентарни избори. До тук задълженията по Конституция за президента са изпълнени. Извинявайте, че се усмихвам, но става още по-забавно, ами... искам да ви кажа. И, и чакайте сега, влизаме в хипотезата, в която президента Румен Радев, пак повтарям хипотеза, защото ще видим, така... но една от хипотезите е, той отказва да подпише указа и да случи е тези, тези новоназначения... И също време на освобождаване на, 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 на двамата а, министри до момента, Стефан Димитров и Кирил Вътъв, И какво става? Те остават на поста си. Остават на поста си, точно така. Въпросът е как ще работят от тук на сега, де, да. в един съвместен колективен орган. Сега, а, има, има и един друг а, нюанс, който е, разбира се, чисто, чисто юридически, чисто конституционен. А президента струва ми се в а, случая, т.е. не във всеки един случай би могъл да откаже да подпише лукаса. Тогава когато, тогава, когато имаме абсолютната необходимост от замяната на определен министр с друг, тогава би могло да се постави въпроса дали, дали противопоставането от страна на президента не би могло да доведе до конституционно сътресение. Сега, това би могло да стане. Ами в случая, като че ли аз не го виждам, нямаме запаха за националната сигурност, за териториалната цялост, за суверенитета, разделението на власт и така нататък. Нямаме а, а, някакво, а, някакво действие от страна на министера, което да м застрашава по а, сериозен начин правата а, а, на гражданите. В този контекст, като че ли е оправдано действието на президента да получи повече информация за мотивите, за необходимостта от а, замяна на, на, тези, на тези министри. Тоест, в случаите в които се, заси, се засягат конституционни ценности, бих, бих а, заключил, тогава президента като че ли е длъжен да се съобрази с, с, с предложението на служебния министър председател за рукада в Ако се засягат такива Ами ако се засягат. Ценности... В другите случаи просто, просто това би, би трябвало да бъде въпрос на съвместна консултация и оговорка между служебния министър председател и президента. За да не се изправяме пред такива абсурдни ситуации. Но тя е на лице. Е, тя е на лице. Като възможност имам предвид. Като възможност, в, в случая, да, президента, не смятам, че ще понесе отговорност, ако, в случай, ако не издаде указ. Добре, и, и още нещо. При ситуация, в която се намираме в момента, и влезем пак в хипотезата, Радев не подпише указ за новоназначенията и освобождаването на двамата досегашни министри. Те обаче, ако подадат оставка, тогава на практика президента ще издаде ука за, за тези нови назначения. Оставката, оставката трябва да бъде а, съпроводена. Ами, вижте, на, да, така Защото е. Защото и това е хипотеза. Така Сега съм министър и ако не искат и от мен не да бъда министер, точно така. А чисто това ще засегне моето достоинство най-малкото. Ако ни хора казват, аз не искам да работя с теб заради тези и тези аргументи, обаче президента пък не подпише указ за моето освобождаване и назначаване да на друг човек. ти решава да подам оставка. Оставката минава уставката през ли, парламента. Че? Не. Не е ли? Не, не, пак през президента. Пак през президента. Всяка, всяка една промяна в служебното правителство следва да Само бъде направена от президента. Точно така. Добре. Без значение, без значение дали а, а, така изходната воля е от страна на министъра, т.е. с подавана оставка, да. или Служебният министр председател просто по негов почин иска да замени. И това си е разликата между. Това е вътрешно отношение в, в самото да. служебно правителство. Но а, фактическия състав на 99 или 5 изисква акт на президента. Указ на президента, с който да направи тази, а, тази промяна. Без значение от а, основанията за, за това. Да. Тоест, .е. ако няма... Но пак на президента, президента е на ход дори при лично воля изявление. Точно така. Разбира на се, от страна, да, а, но не директно, а пак по предложение на, ми, на служебния министр-председател. Имаме оставка на конкретния министр, предложение от а, служебния министр-председател и указ на президента. Това е линията. Ах. А, това е линията, да. Господин Колев, да, интересно е много. Кажете ми, на финала сме на нашия разговор, отново за срока ви връщам. В Конституцията, да кажем, поне това, което аз прочетох, няма конкретен срок, в който президента да е задължен да подпише указ. Обаче се говори за един разумен срок, като трактовка, като тълкуване от страна на ваши колеги. Какъв е този разумен срок? Разумният срок е така. Седем дни или какво? Няма да Не, Аз казвам, че няма задължение за президента. Да. В този смисъл няма и въобще концентрика за разумен срок. срок. В, в конкретния случай не е, не, а, а, не е приложима. Разумния срок можем да говорим при мандатите, връчването да. на мандатите за образуване на редовно правителство. В случая не само, че липсва срок, а липсва и задължение за президента да направи рука, освен ако нани, случая не, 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 не засяга конституционни ценности, което казах преди малко. В този случай а, не виждам аз поне лично. Не виждам конструкцията на разумния срок как би могла да, да се впише. Да, а разумния срок може може да изиграе своята роля с оглед на обяснението, което, да речем, би могло да се даде защо е необходимо замяната на тези, на тези министри. И ако е достатъчно обосновано и необходимо за държавата и обществото, то тогава президента би следвало да, да, се, да, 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 се, да, да се съобрази с предложението на министър-председателя. Точно така. Аз ви благодаря за този разговор и те първо ще видим а, как ще се развиват а, нещата. Разбира се, Представи, в тази да. посока предстои да видим дали президента ще подпише указ. Изпращам ви на живо от студиото, защото се.